Здравейте, артилерията! Ето ни отново и този понеделник, защото играем, не играем, побеждаваме. Побеждаваме с много, побеждаваме с малко, много вариации на побеждаваме. Ние всеки понеделник записваме. Часът е 12:25 или иначе казано 0:25. Вече сме пети и директно след мача, гостуването ни на Шеффилд Юнайтед, ние записваме. А, какъв кеф! Какъв огромен кеф и каква победа! За да ги обсъдим, тук при мен е лицето на клон Враца, представител и въобще човек, с когото ще си говорим само готини неща, а именно Боби Стефанов. Боби, здравей! Здравей, Юли, благодаря ти за поканата. Радвам се, че точно след такъв матч гостувам, защото по принцип се случи да съм камъка в първото ми гостуване в София, но сега поне бях под напрежение целият матч до 15-та минута. Да, до 15-та минута то вече си беше 3-0. Въобще, да. Страхотен матч, страхотен матч. Много истории, докато стигнем до този матч. Така, хубава седмица беше, въобще е изпълнена с емоции, нещата вървят, взимаме си мачовете, сега между другото очакват ни интересни седмици, важни, излиза програмата, играят се мачове от ЕФК, въобще е такова, много е щуро, много е палаво. В същото време се разбра, че ето ние ще имаме една огромна пауза от, какво беше, от мача с Порто, което е на 3, не на 13, а на 12. На 12 до 31 да. До матч с Сити. Това са 20 дни. Да. Което да, айде, и него можем да си поговорим по-натам, но след тази победа с 6-0. Как човек да. И това представяне на Кай Хавъртс, човек да не каже за краката ти безкрайни. 6-6. Знаеш ли, кажи, да. А тази пе, завършва, знаеш ли, кажи, какво бижу си ти? Бижу, истинско бижу, но не мога. Аз съм изключително духовит тази вечер, но няма как, 12:30 е матчът, току-що свърши и наистина удоволствието е голямо. Но, дай да започнем от начало. Ти от кога и как стана фен на Арсенал? Разкажи твоята, как се казва, лична история с нашия отбор, любим. Да, всеки си има лична история. Аз не съм от потекло на артилеристи. Баща ми е много, много голям фен на Ливърпул, за което той до ден днешен съжалява, че не е успял да ме накара да стана. Аз като дете, всъщност като дете нямах точно казано любим отбор, до към 9-10 годишен. Гледах си българските отбори, чат пат гледах английското, но купих си FIFA 2005. Нали, няма да кажа, свалих я пиратски, купих си FIFA 2005, при която играта беше направена точно след сезона на непобедимите. Аз не съм имал възможността да видя Арсенал шампион все още. И стартирайки играта, първи отбор, който ти спада, Арсенал, като те играеха винаги, като натиснеш Enter, играеха срещу един много малък лондонски отбор от също от Северен Лондон. Едно дерби се получаваше, което редовно така свършваше с двуцифрен резултат. Така се видях отбора, не знаех какво представляват наистина, докато не си ги пуснах по телевизията. Така че първия сезон, който аз гледах, беше сезон 2005-2006 с пробива в Шампионската лига. Това беше един доста турбулентен период, после стана. Дойдох сезоните на прехода към Emirates, на малкото финанси, на трудни времена, но определено тези трудни времена ме направиха така истински фен, истински запален по отбора. А добре, имаш ли така конкретен матч или някакъв момент, от който това ще е моят отбор? 7-0 срещу Мидълсбро. Да. Кеф. Ти представяш ли си, гледай сега се замислям, ти току-що казвайки ми го, се замислям, че може би, в този момент сега, след този резултат, може да има някое момче, младо дете, което след това 6-0 да си каже, това е моят отбор. След тая победа 6-0. Да. Такива победи, може би, така,
хващат окото. Аз тогава, между другото, бях първи или втори клас, не съм бил много голям. Просто наистина ме впечатлиха. Освен всичко друго, след този мач започнах редовно да им следя цялата кампания в Шампионската лига. Криех се от нашите, че гледах мачовете до късно, мачовете на с Реал Мадрид, след това с Ювентус, с Вилярреал до самия финал. Леле, аз, човече, винаги съм имал проблем, че толкова мачове съм изгледал, а като че ли нищо не ми остава в главата, което си е мой личен проблем. Слава Богу, текстовете обаче седат там, но те като че ли са взели толкова място, че няма място за нищо друго. Но поне текстовете на всичките пиеси седят, така че това е важното. Това не е малко. Това не е малко. И така, ами добре, я сега разкажи, това е много важно. Това е новосформиран фен клуб във Враца. И аз за Враца съм роден в Видин. Моето село, я знам, вие имате квартал у Враца, Метковец. И аз съм си от Метковец, майки ми е от Метковец. Много между Лом и Монтана. И аз цял живот съм си разнал там в Северо-Запада. Как дойде идеята във Враца да направите фен клуб на Арсенал? Принципно това, което чух, тази идея има много от отдавна. Дани Георгиев отдавна има тази идея за фен клуб на Арсенал във Враца. Просто не е имал възможността да се задържи по-дълго в града, за да го направи. Като мен също ми се е въртяло нещо подобно от много отдавна, но винаги съм си мислил, че това ще отнеме много време да стане, може да не бъде добре прието, което се оказа абсолютно пълна противоположност на това, което съм мислил. Но идеята, самата идея ми я даде тази година. Бях на Шефилд, на Арсенал Шефилд, на Емирейт, се видях с Цецо Чумен, който каза: е добре, защо не направите един пен клуб на Арсенал? Така и така. Така и така има хора, събирате се, гледате мачове, защо не направите един фен клуб на Арсенал? И оттам се зароди идеята. След това той ме свърза с Дани, след това с Жоро Стоянов и така. Готино и в момента, горе-долу, колко човека наброява новосформирания фен клуб? Официално са 12, като аз мисля, че без проблем може да ги отвоиме за следващата кампания. Без проблем, защото има много хора, които просто изчакаха, не се записаха, както и аз изчаквах, изчаквах, изчаквах. Да. Е, това е чудесно, а и със сигурност сега. Тук идва леката пикантерия, че още този уикенд, още за 8 март, ще има първото зимно събиране именно във Враца. Така че, ако сте футболен фен, фен на Арсенал най-вече, спокойно заповядайте във Враца, където ще можете да се позабавлите този уикенд. Я разкажи сега, каква е организацията? Ами, организацията беше наистина много трудна, щом хора от фенклуба, които от дълги години организират събития, ми казаха: такова чудо не сме виждали. Оказа се, че 8 март, че врачани обичат женици на две дати, на 14 февруари и на 8 март, компенсират за останалите дни. И абсолютно всички заведения бяха резервирани месеци назад. Месеци назад или бяха с някакви баснословни куверти. Затова беше истинско предизвикателство. В крайна сметка смятам, че сме намерили заведения, които да ни поберат като капацитет, като брой хора. Нали, предупреждавам тези, които ще дойдат, все пак да са снисходителни към нас. За първи път организираме такова нещо. За първи път дори някои ще ходят на такова нещо. Затова направихме максимума, действително максимума. И се надявам да стане хубаво събитие. Програмата съвсем скоро ще бъде качена. Ще има ходене и до пещерата Леденика в събота преди мача. И вече Истински кеф. самия мач си е лондонско дерби, което ще вземе без проблеми, като гледам. Ох, да, формата, в която се намираме си е... Аз даже не знам. Представя, че и аз гледам дори от непобедимите, ама и тогава си биехме с по 1 на 0, с по 2 на 1, аз такова нещо, така да играем, такива неща направо, честно ти казвам, почвам да... И знаеш кое е най-хубавото? Че това усещане, че
Ние, които мачкаме срещу малките отбори, срещу отборите от втората половина. Ето сега беше пак, както миналата година, помни, миналата година, първия срещу последния. Сега тая година срещу последния. Те тук стават изненадите. Ние играем последен матч, всички си взеха мачовете. Тук сега ние нещо да не ста. Братко, няма вече такова нещо. До 15-та минута, 3 на 0. И това е. Това е. Да. Това е впечатляващо. Аз наистина не... Не знам. Имам обяснение. Сигурно Артета е казал на момчета, че Куамбрат се отваря врати и трябва да натиснат. Браво, браво, браво. Точно така. За Куамбрат. Ей, браво. Какъв хубав пример. Знаеш ли как ми се иска? Понеже в така Северозападна България, там, съжаление, може би от към хора вече, за огромно мое съжаление, няма толкова много, но пък които са останали са активни и наистина са хора, които се борят да си запазят този край и да го развият и да допринесат с нещо готино и добро. Така че наистина се надявам и така бих адмирирал и дори бих апелирал, ако има хора, които ни слушат или има фенове в ето, целия край, все пак има и други големи градове, като Лом, Монтана, роден град Видин, въобще да не се ослушват, така, доста смело да скачат и да се организират, защото фенове на Арсенал има навсякъде. Навсякъде. Абсолютно. Така че наистина това, което правите, ето дори някой може да пътува сега от Лом, от Монтана, не знам дали имате приятели някъде по този край, де ще дойдат от други градове, да вземат ноу-хау, да видят как се случва нещата и те да си правят едно знаме като това, което е зад теб, което е много готино. Това си ви е вашето знаме. Това е герба на Враца, съчетан с логото на Арсенал. Точно така. Една много хубава комбинация се е получила. Да. Враца има такива легенди, че тук не мога да не подмина. Не мога да подмина и да не поздравя моя любим приятел Петко Венелинов, който не знам дали го знаеш, но така. Голям наш приятел, колега, който въобще не гледа футбол, но така, е голям пич. Но наистина, аз за съжаление, огромно мое, точно на 8-ми, учудващо за всички, но имам представление и няма да мога да дойда, но иначе така, духом с вас, подкрепям ви, ево за това, което правите и се организирате. Наистина, ако има други хора, така, да се включват и е хубаво. Хубаво, че семейството расте. Може да заповядаш и извън 8-ми, извън самата дата на събирането. Ние, между другото, първата ни сбирка беше точно след лагера в Дубай, първият матч Кристал Палас, и оттам формата, нали, къде на шега, къде не тръгна само нагоре. Така, така. А добре, и аз подели, имате ли си така, за сега място, на което се събирате? Ето хората да знаят къде да дойдат с вас да си гледат матча. Имаме, обявяваме го в Фейсбук като събитие, в сайта го слагаме най-вече. Има ли матч, който е... Преди това, естествено, ние се разбираме дали ще се съберем, както е днес е късен понеделнички матч. Всички са на работа на другия ден. Предпочетахме да не ходиме в колона днес. Късните матчове трудно. Е, късните матчове трудно, а утре си е работен ден, а и ние с теб се бяхме отговорили, че искаме да запишем точно след матча, за да ни е свежа, да ни е приясно, а и да не изпускаме. Като сме обявили понеделник и че от вторник хората може да го гледат, нека бъде така. Така че, наистина е така. Голям кеф и ето, вие като нов клон, също и в Благоевград, за които също ще им отделим внимание, въобще е супер това, което се случва. И, как се казва, само напред и нагоре. Хората въобще да не се услушват и да не се подмоцкват, ами да се записват и да се включват. И да бъдат активни, което е много важно. Да. Ами добре, сега аз не знам откъде да започнем. То е кеф така. Край няма. Голям е. Играем все по-добре и по-добре. Сега аз мога да ти разкажа една кратка история. Какво изживяване имахме ние с минало седмичният ми гост, а именно Симеон Пецов, с когото решавам аз да го попитам, защото почивни дни всеки на някъде, той си е софиянче. Викам, Монка, тук ли си, в София ли си? Да. Дай да гледаме заедно матча. Да. Къде? И отиваме в така един любим наш бар.
Той е стар, с традиции, едно време беше тръгнал от студентски град, може би много от хората, които ни слушат, ще го знаят, но става въпрос за строежа. И там имаме приятел Мартин Михайлов, който е така, откакто го премести и последно е тук на Раковски, улица Георга Сава Раковски, организира гледания на мачо. И ние си викаме, аре ще идеме, никога не съм ходил в строежа да гледам мач, отиваме. И той вика ми, окей, удобно ми е, отиваме. Човеч, отиваме да гледаме мача в строежа. И се оказва, че ние сме в усилото. Ние сме в феновете, при феновете на Манчестър Юнайтед. То е нещо чудовищно. Те са знамена. То са шалчета, свичери, тениски. Вие бяхте ли с отличителни тениски? Не знам как се бяхме разбрали. Не бяхме. То беше много смешно, че те няколко пъти ни казаха: ево, братленца, дойде един пич, явно организатор, защото той мина през всички маси. Поздрави всички, поздрави ни на 200. При гола на Манчестър Юнайтед, въпреки че ние се радвахме, ние бяхме за Манчестър Юнайтед, но някакси ние всички много екзалтирани, ние такива, окей, много е рано, дано да им вземат нещо на Сити, обаче, идва полувремето. Те водят 1-0. Много превъзбудени и казват: пичове, аре да се снимаме! Предложихте ли да ги снимате? И вратле се започва едно. Той пич, който и беше като организатор, ходи по масите и ги събира. Аре тук да се събираме, аре идвайте, тук ще стане много яко. Брате, взели сме го, тоя мач няма какво да стане. И минават през нас маса. И такива те продължават да си мислят, че а той мони с някаква червена тениска, ама не е на Арсенал, не е на Юнайтед, някаква такава червеникава тениска. И те си мислят, че те са убедени, че ние сме фенове на Юнайтед. Аре, пичо, аре, идвайте! И върта, цялото заведение се изпразва. Всички маси, всички столчета, всички отиват в единия край на заведението да снимат прослудата снимка. И само едни двама бастуни седят сами на едни штирки по средата на заведението. И я така седим и ги гледаме и че мълчиме и така нещо се правиме там, но няма какво да им кажем. Са в последствие, като отива взема там, не знам, порента бира от бара, те бяха: абе вие май не сте дяволи. И аз бях: ами не сме, червени сме, но не сме дяволи. Не сме артилеристи. Така че по-добре от Ливърпул за тях. Да. Не бе, ние въобще се убедихме, че те играли били за нас даже. То се стигна до... Не, много приятелски отношения бяхме. Въобще такова в пълен мир и синхрон. А и дойде все пак да не забравяме. Дойде и така, един от най-големите в нашия фен-клуб, а именно господин Здравко Талви. И въобще всичко утихна, защото както знаем, имам човек в та песеница с хазарта, ти имаш ли Здравко Талви, иначе имаш човек навсякъде почти, така че някакво остане. И той дойде, така, но беше много смешно, беше, защото ние отиваме просто да гледаме матча в някакво заведение и се оказа, че всичко е в Манчестър Юнайтед. И те, а те много. Ца, каква организация са, какво са, що са, все тая, да са живи, здрави и дано, да, все пак английски отбор, така. С традиции, mm-hmm, да се живи и здрави. Готини пичове, кефеха се, за съжаление, учудващо или не. За съжаление не помогнаха. Да, загубиха, не помогнаха. Ние искрено искахме те да постигнат нещо в този матч, но това вчера беше, просто беше много смешно. Много смешно беше. И това става снимка. Подобно и... на това днес. Да. А това днес беше... Добре, тай да започнем. Какво беше това днес? Това днес беше... колко хубаво беше. Да. Както Фабрегас, между другото, каза преди 2-3 дни, че точно такива мачове като този с Шефилд реално ти печелят първото място. Срещу изпадащите отбори. Но тия явно са много изпадащи, щом беше такова положение. Не, те... Между другото, аз това е, че... Първите... Между другото, аз за първи път... Аз съм човек, който тотално не залага. Ма нямам никакви... Въобще не ме човърка. И отивам да гледам с едни приятели и те са такива...
Не, ами аз им казах, викам, пич, аз нямам никаква регистрация никъде, но някой ако два от вас, ако има, е така да му дам на все едно кеш 10 лева и той да пусне, че до първите 10 минути гол ще има, без значение за кой отбор. Защото, нали, Арсенал тръгва последните матчове, в началото тръгваме много настъпателно. И сега то 99% че ще е за нас, но знаеш ли пък в тия моменти на някоя там случайна конт. И аз докато го казвам, и то, разбира се, не се случи, никой не заложи за мен пари. Глупости разказвам в момента, но то, братко, в 15-та минута беше 3 на 0. Как е възможно? И разбира се, бат Стоян започна да пише скука, скука, скука. Огромна скука. Какво правим? Какви мачове гледаме ние? Никакъв интерес, никаква интрига. Да, боринг, боринг, Арсенал. Да, да, да. И все по-актуална става тази песничка с че, абсолютно стадионите, абсолютно. Където и да отидем. Празно, празно. Да, да. Така го усети ти матча? Ами, такъв матч няма как да се усети. Той резултата говори. Вече при 3 на 0 единствената ми мисъл беше дано никой не се контузи, дано всичко е наред. И Артета не забави смените. Нека поиграят и част от резервите си пак. Има хора, които трябва да я влезнат в игрови ритъм. Отсъстваха доста. А това са смените, да, да. Това си е отделна тема. Аз там съм си се подготвил и въобще много добре. Ама добре, сега то ясно, че е много компонентно. Ама, знаеш ли, в един момент аз си казвам, добре, бе, ние сме много добри. И обаче гледам какво става. Са, сори, те също отбор с традиции, шефите на етам. Те много слабички, бе, братче. Техните резултати просто говорят. Последните три матча, мисля, че 6-7, не, общо бяха допуснали с този матч вече 5-16 гола за три матча. Слабички са, но и ние сме си силни. И тя тая комбинация... Ама добре, сега случайно ли е или не, виж какво нещо, първи английски отбор, в смисъл първи отбор в Висшата лига, три поредни гостувания с по повече от 5 гола. Да. Така е, така е, но все още сме трети. Това не трябва да го забравяме, че има още доста работа да се свърши. Но аз съм абсолютно на мнението, че независимо на кое място ще свършим, мен самата игра ме радва, самите матчове. Дойде ли време за матча, този ден е празник. Ние си гледаме матча. Забавляваме се, играта върви, толкова силен отбор аз не съм гледал. Другите, предполагам, по-старите фенове със сигурност са виждали по-добри отбори, но аз толкова силен не съм гледал никога. Да, виж, аз не мога. Смисъл, аз помня с Анри, помня някакси 2004-та, все пак съм бил на 14. Помня някакви мачове, но естествено далеч не ги помня толкова ясно и толкова осъзнато. Спомня, че биехме и Анри ги правеше диви и щастливи, но някакси да, не, със сигурност до тук не съм имал това усещане. И няма как, виж, ето в този момент, аз на последните два пъти нещо се случва и го вадя, защото не мога да му намеря място, къде го закача. Но март месец, кой е? Нашия приятел. Да, е да. Как може? Е как може? Много голям. Много голям. Днес, защото пак отидох при едни приятели, и ме питаха едното момче там, той не е много-много футбол, в смисъл гледа, ама така, вика, добре, кой ти е любимия играч от Арсенал? Викаме, ти ме разби. Викам, как да ти кажа, бе, те всичките са ми любими. Ама не, ти как всички са ти любими? Един кажи. И аз почнах да обяснявам, дъра-бъра. Сега, разбира се, може би Букай Осака, това, че е момче от школата, че е толкова скромен, че е толкова добро момче. Аз се не помня кой разказваше за това, че в английския национален всички искали да го правят. Нали, който има сестра, искали да взимат Букайо Сака за сет. Всичките там. Така че, да истина, може би Букайо Сака. Но викам, от този сезон имаме едно друго момче, дето просто толкова да ми пълни душата тоя пич. Смисъл направо е феноменален. Я ти кажи, имаш ли си? Кой ти е на тебе любимия играч? В
Този отбор ми е много трудно да избера един. Нали, е, предни години можеше да се каже един, който се отличава, но аз бих казал Йодегор. За мен е просто това е човек, който диктува играта. Без него ние... Нали, той имаше някаква контузия миналия полусезон, по-скоро есента. Пропусна някои мачове, но сега формата му е страхотна. Не, а да, миналия полусезон, да, защото този сезон да, беше... Да, миналия полусезон, да, да. Да. Просто на мен лично той ми е, може да се каже, любимец, но не мога да избера един просто. А той днес, мисля, че официално е играч на матча в днешния матч. Така ли? Мислех, че ще карах Кай Хавец. Не. Все пак кара гол, две асистенции, мисля, че направи. Абе, аз мислех, че са две, а тя е една. Или поне официално една. Една асистенция и гол. Но все тая, смисъл, виж, абсолютно си прав, защото и аз имам същото усещане. Сега не знам защо деца преди малко свърши матча, но самото усещане, Кай Хавърц, той, аз му гледам и пасовете, и сега даже деца говорихме, то ясно е, че ти даваш такива пасове, ама ти ги даваш, защото имаш пространството да дадеш такива пасове, защото те ти отварят тия пространства. Но самият факт, че ти го виждаш и го пускаш този пас, в смисъл, той днеска си игра, той също си ги развинти. Той си взимаше борби, взимаше втори топки, първи топки, даваше пасове. Въобще днеска Кай Хавърц направи, според мен, един от най-добрите си мачове за Арсенал. Да, да. Не, съгласен съм абсолютно. Особено асистенцията му за гола на Бен Уайт беше... Връща се към добрите игри в Челси. В Челси, между другото, той имаше доста хубави голове. Като когато излезна информацията, че Арсенал има интерес към него. Реално аз не гледам толкова Челси. Там след 10-то място изобщо не ги отварям да ги гледам. Но... Но отворих една компилация да му видя и точно това първо докосване, с което днес спре топката и след завъртя защитника, съм го виждал на 2-3 пъти в Челси в тия компилации. Наистина, просто сякаш му липсваше самочувствие в началото. Сега обаче изглежда има. Добре, изкушавам се да ти задам въпроса. Кое най-много ти хареса в нашата игра? Ама то, братко, то е... То всичко се излива, много е странно. И смисъл такъв, че е много красиво. То някакси всичко е като такова прелива, като някакви вълни, които едната бута, следващата бута, следващата бута. Точно за това си мислих като часовников механизъм. Колелата върта и следващото, върти следващото. Стабилността. Определено тази година е стабилността в разигравания. В много малко технически грешки има. Миналата година просто... Това, което не ни достигна, бяха техническите грешки. Нали сега в главата ми излиза един матч с Саутхемптън, който свърши 3 на 3, ние падахме 0 на 2 до 10-та минута. Срещу такива отбори имахме проблеми. Сега всичко изглежда много спокойно, много стабилно. Дори гола срещу Лутън в 97-та минута, цялото разиграване преди това, те знаят, имат една единствена атака, но я изпипаха до последния детайл. Буквално центрираха с последната секунда. Нали, радваме се, че съдиите не са като тези в Испания да свират още на центрираният край на матча. Но... Абсурд. Аз за първи път се вика, колко 20 години гледам футбол, аз такова нещо не съм жил. Ние толкова говорим за съдиите, ама виж, те и те... Факт, че тук вече за първи път пренасяме и чак до Испания, ама за първи път те не спират да се надскачат сами себе си, бе, братко. Какво е това нещо? Да. Но да, де. Виж тук и тук, да, срещу Nottingham Forest, Liverpool. Човече, това какво беше? Искрено ме заболя, честно ти казвам. Искрено ме заболя. Аз пак, че пак се говоря за това, но имах представление такъв в... А той матч от 5 и аз 7 вече излизам на сцената, викам, боя, влизам случайно, гледам, но викам, какво става тук, бати кефа? И след малко, като видях 1-0-99-та, направо ми призля. Факт е, че и ние имахме няколко матча, които взехме по този начин. Да. Но разликата е, че ние играем добре, по-добре от Ливърпул. Те също играят добре, но ние играем по-добре от тях. Да, ние това си го говорим от някакво време, но абсолютно си слагам така, залагам на това, че в момента, като момент на форма, деца вика тук и сега,
от трите отбора, според мен, ние сме най-добри. Да. Видяхме и Манчестър Сити. Са... Там е много сложно, брат. Как да коментираш такова нещо? Ама... В смисъл, първото полувреме някакси не мога да ми се стръгне от езика, че Юнайтед, Манчестър Юнайтед са ги надиграли, но някакси стояха по-добре. Сити наистина има, има там някакъв проблем. Не, не, ето, дете си говорим за нашата игра, не се лее така. А знаем, че години наред това беше едно помитащо нещо, което идва и те връхлите и ти нищо не... Някакси се чувстваш безсилен и просто няма какво да направиш. Видяли сме го много пъти, срещу нас особено. Дори, да, но... дори и миналия сезон. Ако Манчестър Юнайтед имаха един Рашфорд малко по-добра форма, като изключим гола, той им прости на няколко пъти. Имаше много добри положения. Сега ми излиза в главата при 0 на 1. Една топка не можа да си я поведе хубаво с глава. Ставаше ли 0 на 2? Да. Ох, ма те много такива. А това на Халанд как го пропусна? Края на първото. Да. Това, ако беше Кай Хаверц пропуснал, щяха го обесят при нас. Абсолютно, абсолютно съм съгласен. Ма не, тя да. Та топка е, тя е такава трудна, чак ми да кажа мръснишка, ама тя е нито за глава, нито за... някакси изглежда много лесно, ама нали, защото не си там и не трябва ти да изиграеш. Но не, то не е чак толкова лесна. Един по-слаб нападател щеше да го вкара това. По-слаб нападател един щеше да го вкара. Просто той се опитва, нали, не съм най-големия фен на Холанд, но човек си знае работата. Е, да. Това, че тук е пропуснал, той ще компенсира. Той си го вкара неговото, така не е, че след това. Да. Той не ги пропуска тия. Да. Срещу нас да пропуска на 31-ви, може да вкара за 2 на 2 срещу Ливърпул на 17-ти. Не, кога играеха? На 11-ти. Добре, нали... Това не се лъжим. Всички фенове на Арсенал просто го виждаме. То е нарисувано. В смисъл, ние си взимаме матча с Брентфорд и на другия ден Манчестър Сити правят Хикс и ние сме първи. Точно и от тук какво следва автоматично? Здрав Котал ви качва класирането. В смисъл, то е ясно. Те са си такива написани нещата. Да. Да, абсолютно така изглежда. На 31-ви 0 на 2. Защо не? Да. Мале, между другото, ако има... сега искам да играем с Сити като гост, разбираш. Сега. Даже ако може да е преди матча с Порто, разбираш. Смисъл, защото там... Дано сме здрави след паузата, дано всички футболисти се върнат здрави, дано няма контузии след тия национални отбори. Най-много ще ме яд сега, ако пак викнат Томиасо и останалите национални партии, които пропуснаха толкова много време, да ги викнат пак националните отбори. Те излизат, че по-добре стоят и да си играят само за националите и изобщо не се прибират. Защото нашите основни контузии идват от паузите. Да. А сега, като каза си, като заговори за тези контузии, тръпнаме ли за Мартинели? Интересното е, че сблъска не беше, когато... те му подложиха, но беше във въздуха крака му вече. Не беше подлагане, което той е стъпил на земята. Може би е момент на болка. Да, просто беше поредното и те в един момент, между другото, те, момчетата от Шеффилд Юнайтед, се изнервиха според мен жестоко и почнаха да мятат такива зверски бълтии. Без да мислят от това, че по някакъв начин се чувстват безпомощни и няма как да противодействат и какво да направят. И според мен се изнервиха и почнаха да стават много опасни в тия единоборства. Да. Там кой леле един как влезе на Мартинели. Не, ами на Мартин Йодегар. На Йодегар, да. Да. Престъпници. Да. Но така де. Да се надяваме, че е добре. Да, не мисля, че не ми изглеждаше. Да, накуцваше, не можеше да стъпи, но може и да предпазна мярка. Бе да, и аз през цялото време си мислех, че не е кой знае какво, и като видях накрая в тунела как накуцва под... Си беше... И добре, дай, стигаме до любимото ми. Дай, човече, тази скамейка, как е възможно? Това са си,
Това са си потенциални титуляри. Аз наистина, аз си го написах там в едната група на Арсенал. Смисъл, само единствено, нали, нашия съобщ любимец, вярвам и ти имаш също мнение за него. В смисъл, не е, че нещо го хейтваме, но... Не, даже не Фабио Виера, ами Седрик Суареш. В смисъл... Седрик Суареш даже... Защото Фабио Виера, то там може да има някакъв талант. Ние някакси той така не сме го успели да го видиме. Докато Седрик Суареш все пак доста време вече е в Арсенал и сме... Малко ли много знаем какво може. Човек на прехода, един от малкото останали. Да. Да. Но скамейката, действително, да. Дай за скамейката. Мисъл, щом останаха играчи и все, между другото и все още има липси, които може, които ги, да, които със сигурност са страхотни играчи, но щом и останаха играчи на скамейката, които като Емил Смитрол, Рийс Нелсън, които също може да променят мачове. Знаем за Рийс Нелсън вече. Даже наскоро гледах видеото от Фенкула в Шумен, може би, гола на Рийс Нелсън от миналата година. Но скамейката ни, за разлика от миналата година, изглежда много, много по-добре. Много по-добре. Вече може да се каже, че до някаква степен се конкурираме с скамейката на Сити. Ма, пак че го казвам, сега не искам да... То да излиза с едно нещо ги, но според мен даже тая година, даже от скамейка леко сме напред. Не знам, ще го видим, ама човече, това са... Окей, аз и Фабио Виера, окей, под въпрос. Ама ти имаш Тимбър да се върне, Томиасо, Зинченко, смисъл, това са футболисти, които са си съвсем спокойно могат да са титуляри. Съвсем спокойно. Абсолютно. Да. Имаш двама страхотни вратара. Имаш абсолютно всичко налично, за да играеш за всички трофеи. Абсолютно. Стига да са здрави. Нали? Това е най-най-важното. Да. Следва, аз не знам, като гледам това вече са кой пореден кръг се движат абсолютно идентично трите отбора. Това ни очакват ни изключителни последни два месеца. И аз, защото ние не спираме да си говорим, че нали, ще губят... мачо, то ще се губят точки и не само в директните мачове. Може би за щастие така Сити са отбора, който има и играят и с Арсенал и с Ливърпул. Ние, аз хем като гледам тая програма и не искам да я гледам. Не, играя мач за мач. Да живее Любопенев. Но хем си казвам, ние имаме най-леката програма, хем човек, имаме такива мачове, дето са гости на Тотнам, гости на Юнайтед, гости на Сити, смисъл... Да, трудна ни е програмата, определено на Ливърпул е най-лесна. А да, ако си играме като хората, взимаме всичко. Това не е коя? Осма? Не, седма. Седма поредна победа. Седма е. Седма. Да. Седма в първенството. Да. Ами... Честно да ти кажа, дори ми е любопитно в тези мачове, по-големите дербитата, които идват, да как ще играем. Сега, окей, в тия 7 мача имахме едно дерби с Ливърпул, едно, може да се каже, лондонско дерби с Уест Хем, което знаем как свърши. Наистина ми е много, много интересно в този състав, с тези играчи, как ще играем срещу Сити, като гости. Това ще бъде страхотен мач. Страхотен мач. Ако може да го посрещнем от първото място, още по-добре. Добре, да, че пак говоря за него. Преди да стигна матч с Сити, я как очакваш матч с Порто? Ами, като преди 14 години, 5 на 0 в реванша. Между другото, този уикенд Порто биха Бенфика. Биха Бенфика 5 на 0. Порто биха Бенфика? 5 на 0. Този уикенд. Аз въобще, честно ти казвам... Така че явно са във форма. Явно са във форма. Нищо, има време и да я смъкнат. Ще го оправим тази работа. Някакси всяка шампионска лига бягани нещо. Дори падаме срещу силни, падаме срещу слаби. Монако ни отстраниха преди 5-6 години, може би повече, с Бербатов.
Бягани, бягани, но може, надявам се силно това да е нашия сезон в Шампионската лига. След като в така домакинска форма има Шампионската лига, Жезус, Габриел Жезус в Шампионската лига прави много силен сезон. Не знам дали си му гледал статистиката. 5 мача, 4 гола, 3 асистенции, нещо и такова ми се върти в главата. Той се завръща, така че очаквам между другото да ги отстраним. Е, да, да, да. Всички се надяваме и вярвам, че може да се случи. Гледах аз предстояще, мога да закача някой, но да видим, да видим. Матч за матч, матч за матч действаме. Да, матч за матч. Добре, ти ето от тази гледна точка, къде виждаш някакви, как се казва, запаси в отбора на Арсенал? Къде мислиш, че може да се, да се подобри още нещо, да, да надскочим, да надградим още отгоре? Защото ето, ако решим, то сезон, нали, някакси FA Cup и Carabao Cup, окей, останахме в Висшата лига и в Шампионска лига, но мислиш ли, че някъде нещо можем да още да качим нивото? Като в качество на футбола, който играем последните 7 матч, може би ще ме обявят за луд, ако кажа, че мога качим нивото по някакъв начин. Много трудно. Но да, много, много трудно. В смисъл, това трябва да имаш точен играч в точното време да знаеш кой да вземеш. Но това, което ми се иска да видя, е хора от школата. Като Сака, както бе наложен. Има някой, нали, не знам как се представят на тренировки за дублиращи отбор, но от това, което чета, има хора, които биха могли да влезнат в игра, особено в такива матчове с по 0 на 5, 0 на 6. Това е единственото, което може би повече ми се иска. Всичко друго просто няма какво да кажа. Аз спрямо Артета никога няма вече да кажа нищо против него, защото му опроверга на 2 пъти. Затова не виждам. Той най-добре знае къде, но дори темата с централния нападател за мен не е важна, защото има играчи, които просто компенсираме. Головите идват от всякъде. Идват буквално от всякъде и идват по много. Аз не знам, ние вече да сме си така еднолично, поне головата разлика я оправихме. Така че... Ако се опре до голова разлика, да. Да, да, да. Да има. А като гледам как вървят нещата направо... Аз си признавам, че вчера, освен всичко, успях и тайничко да се пусна за дали ще се класирам за последния матч с Евертън. Така че... Ай, ти ли си си писал? Да. Ето. Значи да, нямаме шанс. Аз поне особено нямам шансове. А. Всичко е... Ще видим. А ти до сега успял ли си? Бил ли си на матч на Арсенал? Гледал ли си Арсенал на живо? Да, да, да. Нали, с Цето се видяхме на Шефилд, където ми подхвърли за фен клуба. Защо не направим въпрос? Аха, а ти си бил в Лондон? Да, да, да. А ти си бил на първия матч с Шефилд Юнайтед? Точно така, на хет-трика на Един Кетия. Затова, докато не го продадем, няма да отида пак. Ще вкарам някой хет-трик, ще остане още 5 години. А то тогава пак 5 на 0 май беше. Да, 5 на 0 беше. Що пак 5 аз 5, то път 6, 6, 6. Да. 6, 6, 6. Да. Да. Ах, че хубаво. Еми, майко, да, значи ние от двата мача говоря 11 на 0. 11 на 0, да. Оле, майко ми. Много добре. Ми, не знам, пожелавам. Ето, дали на... Да, бе, да. На матчове. Да се ходи на матчове. Да се засечем на Евертън. Да се гледа, да се засечем на Евертън. Чиз, майко, това какво ще бъде? 19 май. Ле. 19 май, да. Значи аз съм обещал, между другото, на хора от Враца, дори да не вземем билет. Те не са кандидатствали, дори да нямам билет, аз ще отида, ако има парад. Със сигурност. Ето, това е готино. Той и миналата година имаше много хора, така. Не, не, това си е... Взимаш си билети, а и те, да, самолетните билети, дец вика, от сега не са нещо. Да живеят ниско тарифните компании.
И скат сме на лутам. А на гостуване в Шампионска лига не си успял все още да отидеш? За съжаление, сега на гостуването в Порто имах шанса, но не намерих билет самолетен. Единственият начин да отида до Порто беше с 12 часов полет, 8 часа престой в Париж и полета излизаше около 800-900 евро. Уха. Просто в последния момент. Нямаше, много исках, но нямаше как. Буквално стигах в деня на матча и то след обед, ако има някъде закъснение, защото беше с прикачване, просто ще да е на празен пътя. Добре, я да обсъдим, понеже ето следващия епизод ще бъде след матча с Брентфорд. А там какво очакваш? Дали очакваме пак същото нещо? Виж, там се получава нещо любопитно. Щем, не щем, се връща един наш любимец. А именно Рамбо! Да, Което ще да. бъде много интересно. Ами, понеже тогава е фен среща, надявам се хората да я запомнят с добро. Дано, дано спечелиме. Миналата година успяха да ни вземат точки. Сега не очаквам, между другото, разгромен резултат. Но аз и днес не очаквах. Че гледам, а те да не играят и Ботев врат се в този уикенд. А в А, не. неделя играят Ботев Враца А, добре. с Арда Кърджали. Уу. Готино. Ходите ли? Подкрепите ли местния отбор? Не. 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 А, добре. Ние си подкрепяме един отбор. Няма. Добре, добре. Няма да задълбаваме. Но то няма нищо за да задълбаване, просто аз на театър мога да хода и... Можеш. Между другото, във Враца Да. не е лош театър имате. Абсолютно, мога да си хода на театър и в театъра в Враца, даже по-добре там да си дам за билет. Постановките там са ми по-интересни. Така, така. Но да, с липсата на Давид Рая, който да живее, да е жив и здрав, опраха ми фентазита този кръг. Че нещо много на зле го дадох аз, но без него ще се оправят нещата. Рамбо се завръща по-силен от всякога. Това ще е много интересно. Между другото, аз си мислех дали изобщо не бях се сетил, че той е вчера и няма да може да играе. И си мислех дали Рамдел не е изиграл последния си матч. Да, ти мислиш, че Просто. го продадем? Да, за съжаление, да. Това е краткият отговор. Дългият е не, не искам да го продаваме. Да, предпочитам той да играе. Но А ти си от... факта е, че. Да, Не, предпочиташ нямам Рамс, страна. да. А, добре. Не казвам нищо против Артета. Не казвам. Не. Не, не, не. Щом така е решил, правилно му е решението. Да. Така е, така. Факт е, че с Рая допускат по-малко голове. Нали? Не от спасяванията, очевидно, то няма положение, но допускат по-малко голове. А добре, дай да обсъдим. Ние миналия епизод с Мони си говорихме, въобще последните няколко пъти го споменаваме, но че, така, даже петицата, която се заформи, включвам и Рая, с отпред тези бетони Габриел Магаляеш и Салиба, отдясно Бен Уайт, който и днес вкара, да, но нашия приятел от Лондон с троската, като бяхме да гледаме миналата година Лидс, който аз съм разказвал как залагаше на Той вкара и на Лид миналата година. всичко, точно така. Всичко с гол на Бен Уайт да е взел и да е спечелил и да е обърнал всички бетинг компании. Но фуста сон че кивьор. А той много приятно почва да играе. Аз не мога да си представя, даже като се върне и Зинченко там и Томиасо, той някакси се като дялън камък си пасна там. Просто както си говорихме и тук в Фен клуба във Враца, той си върши работата. Не е нужно да тича през центъра на терена като Зинченко, да ходи на другия край на игрището. Просто момчето стои, върши си работата, покрива си зоната, винаги е там. Абе, ти не Днес дай. асистенция,
Асистенцията него ли беше? О, да. Миналия матч... Да. Аз именно тук исках да кажа, защото и това не е съвсем вярно. Защото да, в началото беше така, но той все повече започва да се включва в предни позиции, започва да участва в граденето, центрира, включва се по фланга. В смисъл, миналия гол вкара гол, тоя матч с асистенция. В смисъл, това момче, той... Израсна пред очите ни. Той се разви. Да. И много, много приятно и много, много добро впечатление ми прави. Аз често казвам, че да правя е бати кеф. Изненадан съм, да. Аз съм изненадан. Аз също. И някакси затова е... Затова мисля, че спокойно може да е тема, защото... Много, много, много приятно. Много приятно. Абсолютно. Аз не знам дали Зинченко точно ще може да се върне директно в титулярния състав при тази форма. И дали трябва изобщо да се върне? Защото миналата година, между другото ти сам, аз сега почвам да си мисля, те когато и да го включат, при се, че и на неудобни за него позиции, не си той, той успява да се представя добре. Миналата година, помниш ли кога беше големия срив? След като се контузиха, той ясно и партия, а той и Салиба, така, и Салиба се контузи и започнаха да вкарват Роб Холдинг. Ясно, в смисъл всички харесваме Роб Холдинг, жив и здрав да е, да. Но така. И изведнъж той не искаше да играе Артета, той не искаше, ние защото се чувам от време на време, с двама защитници с ляв крак, защото Кивиор е все едно по-скоро ляв защитник и по-скоро е бекъп на Магаляш. Изведнъж обаче, гледайки какво се случва с нашия приятел, реши да го пусне, да пусне двойка защитници с Магаляш и Кивиор. И ние изведнъж тогава пак започнахме да си взимаме мачовете и пак започнахме да играем добре. Май вече бяхме позагубили, бяхме назад в точките вече. Но в момента, в който ги пусна тях като двойка, изненадващо за всички, си така, се представяхме добре. Така че Кивиор ще се окаже малко като... нали поляк беше, да не говоря глупости. Да, да, поляк е. Да, да, да. Като полският Томиасо, брач. Той е някакъв самурай, който когато където го пуснеш и така се раздава доста, доста добре. Абсолютно, абсолютно. 100% съм съгласен. Дори аз пак ще повторя, смятам, че Зинченко ще има много сериозни проблеми да се върне в титулярния състав. А ако прибавим и Тимбър, вече не знам кой ще играе, честно казвам. Пак там според мен, сега той бавно ще го върне, да видим от кога, но според мен Тимбър, сега деца вика всички го чакаме, ние колко два мача изгледахме с него и толкова матч ни... Матч половина. Да, матч и половина. И така не допадна. Рядко се случва толкова, толкова рязко някой да влезе в сърцата на артилеристите с матч и половина. А той някакси успя да го направи. Просто тази зона, левия крайен защитник, беше болешка от миналия сезон. И мисля, че видяхме в него страхотна алтернатива на Зинченко. Дори даже не алтернатива, титуляр. Но мал шанс. Нали? Всяко зло за добро. Надяваме се да се върне още по-силен. Надяваме се, вярваме, че ще бъде така. Ай, то вижда в смешки закачки 55 минути. Е, това е. Вече си е един... Между часовника ми спи. Да, вече аз спя в момента. 1:18 минути, но тя емоцията си седи и си ни държи. Да. Голям кеф. Ами, надяваме се да продължаваме тая серия, която е удивителна, впечатляваща. Да продължим и като домакин, да си вземем матча дори и без Рая. И така, очакваме, няма как да останем безразлични към дербито, което ни очаква другия уикенд. Аз на вас не знам какво да ви пожелая. А то се очертава, чак аз сега се замислям. Значи то е... Вие от кога се събирате? От петък вечер? Осмия петък вечер. Петък вечер. Събота нашия матч, а неделя е Сити-Ливърпул. Майко да. Мила. Не знам дали ще има някой целял да го гледа. И всичкото това във Враца. Да.
Да, не знам дали ще остана всички да гледаме Сити Ливърпул, но колкото толкова. Имате ли рикия? Достатъчно, имаме за всички. Майко мила, майко мила. Ако трябваше да сварим. Това е хубаво. Браво. Ох, ами добре, благодаря ти. Благодаря ти, че за първи път записахме по това време. Така, изключително удоволствие беше да се запознаем и да имаме удоволствието да обсъдим тази грамогласна победа, поредна. Че сега се сетих колко ми хареса накрая при някаква ситуация и вече е 85-та минута и ние биеме 6-0 и нещо, някаква засада стана и Артета как се изнерви. Абе, приятел. Така искрено и нещо се обърна назад и такъв, и се изнерви жестоко. Ебати пич. Големи. И да. Така, благодаря ти, наистина беше истинско удоволствие. Ние оставаме на линия, молим се за един хубав резултат в събота, да продължи тази серия, да ги направим 8 тия победи. След това ни очаква доста важен матч. Доста важен матч със Порто. След което пък, приятели, ни очакват едни 20 дни, в които не ни остава нищо друго, освен както ти каза, просто да се молим играчите ни да се завърнат и да са здрави. Наистина нищо друго. Да. Да. И дано да бъде така, защото знаем, че идва заключителната. Аз не съм сигурен, но мисля, че няма друга пауза след тази сега за националните отбори. Последната е. Последната винаги е. Март. Да, март е последната. Да. Така че след тази пауза ни очаква вече финалния штурм. Имаме сили, имаме качеството в играта, имаме футболисти, имаме треньора, всичко го имаме налично. Да. Просто да се забавляват така, както го правят последните 7 мача. А те наистина, тия момчета, че имаме доста бразилци сега да не излезем, а те танцуват, те се забавляват. Да, абсолютно. Личи. Благодаря ти. Благодаря и аз ти благодаря много. За мен беше голямо удоволствие. Боби, искам много да се забавлявате, както ние си можем да се така, вярвам, че сте подготвили всичко. Да обявите програмата. Yeah. Леденика. А, чудесно. Але, че. Искрено завиждам. Чудесно. Да, има организирано ходене до пещерата. А, така. Поздрави, много добро изкарване, много да ви е хубаво и въобще, както ти каза, още на следващата сесия, поне да се удвоите. Искрено ви го пожелавам. Поне, да. И както аз казах, дори и от другите градчета там, в този мой любим край, роден, да се включват, да си говорите, да си общувате, да си комуникирате, да си коментирате и да движим нещата напред и да даваме своят дан за тази организация, която е чудесна и която ни кара да изпитваме такива емоции, като тази вечер. И тази, която вие ще изпитате на 8. Така че, благодаря. Дано. Правете дано. Си кефа. Благодаря и аз. Да, и знаете, до следващия понеделник. Това беше всичко от мен. В 1 часа и 23 минути. Хубава седмица. Хубава седмица.